Yeah. Луи Пастьор. Битката за микробната теория. Как Луи Пастьор променя науката чрез спорове? Една история за бактерии, открития и цитати от един от най-великите учени в историята. Името на Луи Пастьор е неразривно свързано с едни от най-големите научни пробиви на 19 век. Но зад тези открития стои не само лабораторна работа, а и ожесточени спорове. Пастьор не просто изследва микроорганизмите, той влиза в директен конфликт с утвърдени научни теории и авторитети, променяйки начина, по който човечеството разбира болестите. Пастьор е срещу теорията за самозараждането. Един от най-големите научни спорове, в които участва Луи Пастьор, е този срещу теорията за самозараждането. Идеята, че животът може да възникне спонтанно от нежива материя. Чрез своите експерименти с така наречената лебедова шия той доказва, че микроорганизмите идват от външната среда. Те не се появяват сами. В този контекст Пастьор заявява една от най-известните си мисли. В областта на наблюдението шансът благоприятства само подготвения ум. Този цитат отразява неговото убеждение, че научната истина не се открива случайно, а чрез подготовка и постоянство. Особено, когато трябва да се защити срещу силна опозиция. Всъщност споровете са двигател на науката. За Луи Пастьор научните спорове не са пречка, а необходима част от развитието. Той често се сблъсква с критика и недоверие, особено когато защитава микробната теория за болестите. Идея, която днес изглежда очевидна, но тогава е революционна. Друг негов известен цитат гласи: науката не познава родина, защото знанието принадлежи на човечеството. С тези думи той подчертава, че истината трябва да стои над личните и националните спорове. Бактериите са невидимият враг. Работата на Луи Пастьор с бактерии поставя основите на микробиологията. Неговите изследвания върху ферментацията, ваксините и пастеризацията променят медицината и хранителната индустрия. Но тези открития не са приети веднага. Много учени отхвърлят идеята, че невидими организми могат да причиняват болести. Пастьор остава твърд в позицията си и продължава да защитава своите открития въпреки многобройните критики. Това на практика го превръща не само в учен, но и в активен участник в научните дебати на своето време. Всеки спор има лична цена. Зад научните успехи стои лична борба. Луи Пастьор прекарва години в доказване на своите идеи, често изправен срещу скептицизъм. Той обаче вярва, че истината се налага трудно, но неизбежно. Още един негов мисловен акцент гласи: науката и мирът ще триумфират над невежеството и войната. Този цитат показва вярата му, че знанието е най-силното средство срещу заблудите.
дори тогава, когато те са широко разпространени. И така, какво е наследството на един спорещ учен? Историята на Луи Пастьор показва, че науката не се развива в тишина, а в спорове. Именно чрез тях се раждат новите идеи, които променят света. Днес неговите открития са в основата на съвременната медицина, но пътят до тях е бил изпълнен с трудности, конфликти и съмнения. Така Пастьор остава пример за това, че истинският учен не се страхува от споровете, а ги използва като средство, за да достигне до истината.